Поредното сметище, което се намира в близост до водосбора на село Габарево. Отново това е водата, която пият Павел баня, Габарево, съседни села и така нататък. Това е поредното сметище, което ще се разложи и цялата гняз ще отиде във водата, която пиете. Така че всеки път, като си пускате чешмичката, може да си представите тази гледка. Наскоро местната управа разлепи обяви в населените места, конкретно в Габарево. Имаме информация, че на някои места е разлепена информация. Когато видим такива сметища, да сигнализираме кметицата. Ето това е едно такова сметище. Предполагам, тя не знае, нали, за тях. Те са около 20, ние изборихме тук в рамките на километър и половина. Има 20 така малки и големи. Сигурно не знае жената, все пак тя от тук, ние не сме. Но ето, ние като будни граждани казваме, че тук има сметища десетки, стотици. Нека да минат и да се свършат работа и да ги изчистят. За да не пием мръсна вода.